Уважаеми делегати, уважаеми гости, уважаеми приятели, повода днес е нашето събиране, отчетно изборната конференция на Сдружението Съюз на пенсионерите 2004, община Вълчево. Предлагам, за да протече конференцията в нормален вид, предлагам за председател да избереме госпожа Божанка Иванова, делегат от Дружество Приятели, и за протоколчик на конференцията госпожа Иван Коева, секретар съвет на Общински съвет на Сдружение Съюз на пенсионерите 2004. Има ли други предложения? Така, който е съгласен, моля да гласува. Приема се. И да се скарам както на човечето на спилска. За мен е удоволствие да ви съобщя, че на нашата конференция присъстват като гости заместник кмета на община Вълчево, господин Ибрямов. Очакваме да се присъедини към конференцията председателя на Общинския съвет Георги Тромов. В момента е след, очакваме да се присъедини към конференцията. Наши гости са още председателя на Областния съвет на Сдружението Съюз на пенсионерите 2004, господин Димо Димов. Заместник председателя на Областния съвет, госпожа Стоянка Христова, вие познавате. И като гост почва е господин Ковачев, който е изпълнителен директор на Ковачев и Ковачев спомени. Като гост на нашата конференция от дирекция социално подпомагане присъства госпожа Брачовска. Преди да продължим, искам да направя едно съобщение. Заместник-председателят на Общински съвет на Съюз на пенсионерите 2004, господин Сали Илиев, вчера излезе от болница и снощи ми се обади, няма възможност да присъства на нашата конференция, но поздравява всички присъстващи на конференцията и им пожелава най-вече здраве и дълъг живот. Искам първо да предоставя думата на господин Ибрямов да съобщи поздравителен адрес от кмета на общината, да подаря на гостите и те цветя. Господа, Христо, заповядайте. Валя Георгиева, понеже много не помага и на вас е помагала, една хубава ти. Значи, преди да предоставя възможност на председател на конференция, създавам думата на господин Ибрямов да прочете поздравителния адрес от кмета на общината. Благодаря. От името на кмета на община Вълчево, поздравителен адрес до делегатите на отчет по изборната конференция на Съюз на пенсионера 2004 Вълчево. Уважаеми дами и господа, сърдечно благодаря за поканата да присъствам на отчет по изборната конференция на СП2004 Вълчево. За съжаление, предварително поети служебни ангажименти не възпрепятствам да бъда днес пред вас. Бих искал да използвам случая и да ви благодаря за всеотдайността и активната
ви гражданска позиция, за това, че с желание се включвате във всички мероприятия, организирани от община Вълчедол, за безценните съвети и подкрепата, която аз и моят екип срещаме в ваше лице. Уверявам ви, че като кмет на община Вълчедол ще продължа да правя всичко възможно за осигуряването на достоен живот на възрастните хора. Пожелавам ви най-вече здраве и нека всеки ден ми носи надежда и увереност за по-добър живот. Успешна и ползотворна конференция. С уважение, Тошко Янев, кмет на община Вълчедол. Председателя на Общинския съвет. Второ, отчетен доклад на Общинската контролна комисия за същия период 2013-2015 година. Докладва председателя на Общинската контролна комисия. Трето, приемане на насоки за работата на Общинската организация през следващия отчетен период. Докладва председателят на комисията по проекто решение. Четвърто, награждаване на активности. Докладва председателя на Общинския съвет. Пето. Избор на първо ръководни органи на Общинската организация, Общински съвет и Общинска контролна комисия. Второ, делегация за отчетно-изборната конференция на областната организация на Съюзна пенсионер 2004 град Варна, 10 човек. Членове на областния съвет, 2 души. Имате ли други предложения, допълнения, несъгласия по дневния ред? Който е съгласен с конференцията ни да протече при така прочетения дневен ред, моля да гласува с делегация така. Дневния ред се приема. Против този дневен ред? Въздържали се? Няма. За делово протичане на конференцията предлагам да се изберат и 4 комисии. Предлагам да се изберат 4 комисии, като състава на всяка една комисия да бъде от 3 члена. По състава на комисиите имате ли някакви други предложения? Увеличаване, намаляване на състава? Съгласно ти комисиите, за които ще изберем да бъдат от 3 члена, моля да гласуват. Против това предложение? Въздържали се? Няма. Първата комисия, това е мандатна комисия, с председател Божанка Михайлова Бакарджиева и членове Елена Николова Тодорова и Димитричка Георгиева Иванова. Комисия по проекто решенията. Председател Синка Михайлова Петрова, Гергина Стоянова Стоянова, Мара Вълчева Костадинова. Комисия по предложенията. Председател Катя Койчева Кръстева и членове Георги Василев Калайжиев и Момяна Димова Дянкова. Комисия по избора в състав също от 3 члена. Председател Стоян Тодоров Балкански и членове Иван Николов Минчев и Атанас Дочев Атанас. Предлагам комисиите да ги гласуваме заедно. Ако вие нямате някакви предложения за промяна на състава на някои от така прочетените комисии. Предложение за промяна? Няма.
съгласни сте комисиите да бъдат в този състав, моля да гласуват. Да, най-младият член на пенсионерската организация ще поздрави конференцията. Има се напред, най-младият колектив е член от септември.
уважаеми гости, уважаеми пенсионери, приятели, да благодарим още един път на най-новият активен член на Сдружение Съюз на пенсионерите 2004, клуб на интереси и книга. Така, почваме цялата, вече по-мала част. Уважаеми гости, уважаеми пенсионери, измина още един период от 3 години, изпълнен с много интересни мероприятия, проведени от дружествата на общинската организация. В своята дейност по утвърждаване на дружествата като основа за масовизиране на Съюза и превръщането им в пактор за решаване проблемите на възрастните хора, Общинският съвет на Съюза на пенсионерите 2004 винаги се е опирал на областния съвет на СПЕ 2004 град Варна. Плановите и задачите, които той е поставил, са били ориентир в работата ни. Общинският съвет се е придържал към изискванията на устава за организационния живот. Общинският съвет на Сдружението Съюз на пенсионерите винаги се е придържал към основополагащи се принципи за изграждането и съществуването на Съюза като доброволна, независима, партийно необвързана обществена гражданска организация на всички категории пенсионери, без оглед на възраст, партийна принадлежност, идеи, верски убеждения, в което могат да членуват и други желаещи граждани и обществени организации. Сдружение Съюз на пенсионерите 2004 извършва своята дейност в съответствие с Конституцията и законите на Република България, устава и решението на Общото събрание, Конгреса на Сдружение Съюз на пенсионери 2004. Уважаеми гости, уважаеми колеги пенсионери, приятели, направения анализ през отчетния период показва, че са постигнати добри резултати в основните задачи, залегнали в годишният план. На територията на общината функционира към настоящият момент 19 дружества. За сравнение през 2013 година 18, през 2014 учредено дружество Златна есен в Лесеница и клуб по интереси Глика, приет за колективище през 2015 година. Организираната членска маса варираше през периода както следва. 852 души през 2013, 956 души през 2014, 936 души през 2015 година, горе-долу стабилна тенденция. Очертава се и за тази година тенденцията да бъдем някъде над 900 члена. Фактически искам да посоча дружествата, които са организационната единица към Общинския съвет. Само за пояснение ще кажа за организационната структура на общинската организация. Значи най-висшият върховен орган е конференцията, която ние провеждаме днес. На тази конференция се избира Общински съвет и Общинска контролна комисия. Към Общинския съвет се избира председател и зам-председател, а от Общинския съвет се избира едно изпълнително бюро, което да води текущите задачи, да решава текущите задачи на организацията. Към Общинския съвет са изградени и комисия по организационната дейност, комисия по етика, комисия по социалните дейности и комисия по културно-развлекателната дейност. Значи, организационните единици, дружествата са както следва. В град Вълчево, дружество Прогрес, дружество Едалайс, дружество Приятели и дружество Клуб Иглика. Так, дружество Щастливеца, дружество Здравец, дружество Младост. Караманите имат дружество на пенсионерите, но няма име. Червец също има дружество, но нямат име. Добротич, дружество Кина Иванова.
или малко негово още. Михалич също има дружество без име. Така. Вие го разбирате. Значи, Михалич иска дружество Кравец, Стрелско дружество Бодърно, Войводено дружеството е без име още, Бояна дружеството е без име, Метишина дружество, дружество Незабравка, в което това дружество се състои от значи два клуба. Дружеството е станало два клуба, дамски клуб и мъжки клуб към дружество Незабравка. Дружество към Есеница, Златна Есен. Значи това са дружеството на територията на нашата община. Съответно, към всяко дружество има изградена дружествена контролна комисия. Както към общинския съвет има изградена общинска контролна комисия, така и към дружеството има изградени дружествени контролни комисии. Всички дружества разполагат с клубна база, общинска собственост, безвъзмездна, която се осигурява битово от общинската администрация Вълчево, което показва правилното отношение на местната власт към възрастните хора. Разрешете ми от ваше име и от мое име да благодаря на кмета на общината и неговия екип за грижите, които полага за нас. Мисля, че уважението и доверието, което получаваме, ще оправдаем, като се грижим подобаващо за предоставената ни общинска собственост, с което ние ще допринесем за опазването ѝ. С правилното съотношение към възрастните хора, общинското ръководство показва своята креативност, прилагайки елементи от националната концепция за активен живот на възрастните хора, за изграждане на позитивен публичен образ на възрастните хора. В тази връзка искам да съобщя на конференцията, че в предизборната кампания през септември миналата година ние връчваме поръчение на всички кандидати кметове от общината. Разбира се, това поръчение беше прието на изпълнително бюро, после утвърдено на общински съвет. В това поръчение ние поставяме към кандидат кметовете най-наболелите проблеми на общината, които ни вълнуват нас, нашата категория. И даже и другите. Като първи проблем ние поставяме подобряване транспорт, обслужване на населението по селата. Не е добро. Вие сами го знаете, може би ще вземете отношение. Ние ще говорим за транспортно обслужване. Така ми направи много приятно впечатление. Искам да го споделя с вас. На събранието в село Гояна, където присъствах, там споделиха, че във вторника е имал транспорт, който да е минавал през Званинска хълт и Словски район, там поне са няма късната. Но в Гояна бъде прекъснат този транспорт, но за мое голямо чудене след събранието вече имам информация, че минава вече транспорт и през Гояна. От две седмици. Което е, смятам, положително за нас. Значи, транспортното обслужване е един въпрос, който поставяме на кандидат-кметовете. Другият въпрос беше за здравното обслужване. Всички сме съгласни, че ние сме на такава категория хора, които често боледуваме, нали? Той не че и двадите ни боледуваме, но нашата категория се нуждае предимно от по-специални грижи, медицински и така. Но тъй като транспортното ни обслужване е зле и поражда проблеми с здравното обслужване, за получаване на лекарства, за следване на специалисти и така нататък. Смятаме, че тия въпроси ще засегна след малко в доклада. Имаме някакво виждане изпълнителното бюро, ще предложим на общинската администрация. Дигни малко нагоре. Значи,
подобряване инфраструктурата на населените места, тук става въпрос за пътища в самите населени места, за парковите, гробищни паркови дерета и други. И социалната подкрепа на общината от местната административна власт. И като пети така по-голям въпрос, по-голяма подкрепа на местната, местата за култура, като читалища, спортни обекти и така. Значи, аз мисля, че ефекта от това поръчение се изигра своята роля и непосредствено след като беше избран кмет на общината, господин Тошко Янев, ръководството на Общинския съвет в лицето на Върната записка. В лицето на кмета на общината, заместник кмета господин Грем и председател на Общинския съвет, и от страна на Общинския съвет лицето, мое лице, председателя на общинската организация, заместник председателя и секретар касиера, направихме среща с общинското ръководство, на което на която среща кмета постави на мен като задача да проверя по дружества какво е необходимо за обогатяване, за ремонтиране на материалната база по клубна база социална. И вие се спомняте, че от всеки председател на дружество искаме какви са необходимите неща за самата клубна база. И значи, бяха поставени, няма да ги изреждам, бяха поставени всяко дружество, кое какво има нужда. За общо сведение искам да кажа, като към материалната база на клубна база, ние посочихме 200 стола да бъдат разпределени за всички дружества. И с най-голямо удоволствие искам да съобща, че първата партида от 30 стола пристигнаха, като съответно са разпределени 10 за село и 2 за дружеството в общо. Но това е само първата част. Тъй като на един път не мога да се купят 200 стола, това не е една съвсем ясно, това е хапо, ще бъдат съставлявани с дружество. А още нещо, което по-така грандиозно беше залегнало в това допълна, което направиха на кмета на общината, беше за основен ремонт на покрива на дружеството в село Брестак. Значи, това е планирано в бюджета за 2017 година. Нали, може да се представите, за да направите тогава да ги приложите средства да се ремонтират. Така че всичко, докладната записка, която бях трябва да направя на Петър в общината, доста мероприятия се изпълни и са в течение останалите да се изпълняват. Дружествата, като основна организационна единица на общинската организация, водеха смислен и пълноценен живот. Своите мероприятия през отчетния период те планираха на базата на годишните планове, на годишния план на Общинския съвет на СП-2004. На годишно отчетните събрания дружествата най-подробно отчетаха своята дейност, която беше много, много богата и ползотворна. Организираха се срещи за обмяна на опит между дружествата, отразяващи се дейността на Общинския съвет и дружествата в местният вестник. Членският относ беше отчитан на време преди годишните отчетни събрания. Влагаха се грижи за самотните, болните, намиращи се по социален патронаж пенсионери. При нужда се оказваше помощ на ВЧК при раздаване на помощи на социално слабите. Общинският съвет и дружествата организираха и участваха в тържества и честване, посветени на грижитати, свързани с историята на България и населеното място. Организирани бяха излети, походи и екскурзии.
честваха се празници, имени и рождени дни, съобразно възможностите на дружеството. Самодейните състави на дружествата участваха в приведени фестивали, където се представиха достойно и получаваха награди. В организационно отношение може да се желая още повече на дружеството в село Михалич. Мисля, че силни възможности това отношение има и тук ние ще търсим помощта на кмета на общината и кмета на Михалич. Има предпоставки за изграждане на ново дружество в село Оборище. Считам, че с помощта на кмета на общината и кмета на село Оборище ще реализираме нашата идея. Между другото, тази идея от 2-3 години не може да я реализираме сега. Смятам, че тази година е време да реализираме тази наша идея. Уважаеми делегати, като отчитаме нашата дейност за този период, не бива да пропускаме и общинските мероприятия, които бяха проведени във връзка с задоволяване на културните и допълнителни потребности на нашите членове. По инициатива на изпълнителното бюро, през отчетния период бяха организирани мероприятия за тържествено отпразнуване коледните и новогодишни празници с актива на общинската организация. На мероприятията взеха участие над 90 активисти на общинската организация и останаха много доволни. През 2015 година направих обмяна на опит с общинската организация на СПН 2004 град Шумен. Членовете на общинския съвет размениха мнение и дейности с колегите си от град Шумен. През следващия период трябва да продължим да разширяваме връзките си помежду и между дружествата с дружествата на Шуменския регион, понеже и граничен състав. Личният състав на Общинския съвет, Общинската контролна комисия и активисти на Сдружение Съюз на пенсионерите 2004 представиха община Вълчдол в мероприятията по случай 99 годишнината от Утраханската епопея. В памет на загиналите герои беше поднесен венец от името на община Вълчдол. Кметът на община Тутракан, доктор Стефанов, благодаря на Вълчдол за участието в мероприятието и отправи покана за участие в юбилейната 100 годишнина през 2015 година. Смятам, че трябва да се отзовем на неговата покана през тази година. На 6 ноември 2013 година във Вълчдол се проведе изнесено заседание на областния съвет на Сдружението Съюз на пенсионерите 2004 град Варна, на което присъстваха и членовете на Общинския съвет и Общинската контролна комисия на СПН 2004 Вълчдол. Целите за участие на членовете на Общинския съвет и Общинската контролна комисия бяха запознаване с начина на провеждане заседанията на областния съвет и въпросите, които те разглеждат. И втората цел беше взаимно опознаване на двете ръководства. На възстановката през 2013 година за посрещането на руските войски при освобождаването на Вълчдол от турско оръжие на 1 март участваха с фолклорните състави Дружество Едълвайс – Вълчдол, Дружество Бодър Дух – Щепско, Дружеството от генерал Кисолово, Дружеството от Искър, Дружеството Младост и Щастливица от село Брестак. Повечето от мероприятията, които се провеждаха в общинската организация, бяха отразявани в местния вестник екип 2000, за което искам да благодарим искрено на госпожица Ваня Георгиева. Още веднъж. На годишните отчетни събрания бяха поставени още редица въпроси, за които очаквам във вашите изказвания да поставите вълнуващите въпроси конкретно и задълбочено, за което предварително ви благодаря. А такива въпроси имаше на събранието, където ще на поне бяха поставени такива въпроси. Уважаеми делегати, изпълнителното бюро изпълни своите функции като колективен орган на ръководство.
Всички решения се взимаме на заседание след разискване и консенсус от членовете. Със своята дейност членовете на изпълнителното бюро доказаха своята лична отговорност към поставените задачи. Нека като задължение на изпълнителното бюро да бъде по-нататъчно изучаване и практическо прилагане на функциите на комисиите. Твърдо съм убеден, че комисиите ще помогне за още по-доброто организационно състояние на дружествата, за по-добрата комуникация с обществената администрация, местната, обществените организации, читалищните ръководства и най-вече с дирекция социално подпомагане, с която почти не комуникираме. Членският внос на членският състав на нашата обществена организация, сдружението е такъв, че повечето членове се нуждаят от социално подпомагане. Работата ни с общинската администрация, кметствата и обществените организации е важна, защото целият ни живот е свързан с тези институции. Не може да работим ефективно за постигане на целите на Съюза без тяхното съдействие и помощ. Уважаеми делегати, съгласно устава на Сдружението Съюз на пенсионерите 2004, Общинският съвет се свиква най-малко два пъти в годината. Виждането на изпълнителното бюро е Общинският съвет да провежда редовни заседания, примерно през месеците март-април, за приемане материалите за годишна отчетната конференция и месец септември за координиране действията на дружествата за отбелязване деня на възрастните хора и коледните и новогодишните празници. Разбира се, ако има проблеми, които само изпълнителното бюро не може да реши, тогава ще се свикат извънредни заседания на Общинския съвет или евентуално на пленарния състав. Така ще се спазят положенията за колективно ръководство, координация, плурализъм, равнопоставеност и изборност. Уважаеми гости, уважаеми пенсионери, приятели, накрая, но не на последно място, искам да визирам интереса на хората от третата възраст, които проявяват към темата Закон за възрастните хора. Законът за възрастните хора трябва да дава насоките, да поставя рамките и да осигурява постигането на целите, поставени в националната концепция. А целите на националната концепция са следните. Първо, осигуряване на условия за активен живот и възможност за упражняване на труд от възрастните хора. Втората цел е осигуряване на финансова стабилност на пенсионната система като условие за достоен живот и ограничаване на бедността. Искам да направя малко сравнение. В сравнение с нашите съседи, ние сме на последно място в България по размера на средната пенсия 150 евро. Албания са 175 евро, Румъния 180 евро, Македония 189, Сърбия 219, Република Турция 411, Република Гърция 941 евро. Направете сравнение. На първо място отзад за пресмитка. И именно в концепцията националната е залегла такава цел да се осигури финансова стабилност и да се условят за достоен живот на пенсионерите. Третата цел от националната концепция е осигуряване на условия за реален достъп до здравните услуги и продължаване живота на възрастните хора. Тук искам да мъкна. Ниските доходи не създават възможност на нашата категория да си позволи реален достъп до здравните услуги. Високите цени на операции и други животоспасяващи мероприятия. Спокойствието и защита на възрастните хора се нарушават измамници, несънци, акции. Четвъртата цел на концепцията е осигуряване на възможност за повишаване квалификацията и преквалификацията. Тук се има предвид по принцип, тъй като в Сдружението членуват и по-млади пенсионери, да речем, и по болести, пък и членуват и други граждани, тяхно желание. С такава цел се има напред, да речем, някакво заболяване получи пенсионер,
на работа, способна да се квалифицира в друга насока на работа. И така, още ще спомена само две-три цели на концепцията и мисля да приключа с това. Значи, другата цел на националната концепция е грижа условия за достъп до социалната услуги, до която ние коментираме преди малко, че почти нямаме връзка с дирекция социално подпомагане, за което е нашия работа. Развитие и стимулиране на доброволчеството, помага на, да речем, на категории, такива пенсионери или пък, които са в състояние и здравословно, и финансово зле, да им помага. И накрая изграждане на позитивен публичен образ на възрастните хора. Значи какво се има напред това? Много често понякога нас пенсионерите малко ни изправят на ногти в смисъл такъв, че видите ли, работещите издържали пенсионерите, за да си получават пенсиите, значи това никак не е приемливо за нас и това не е вярно. Значи, тази категория, които сега са пенсионери, те са си отдали своя дял, своето заслужено, със своята работа, отчисленията, които са към пенсионните фондове. Така че, една от целите именно на концепцията да не се създава едно противоположство между младите, работещите и категорията пенсионери. Разбирате ме право, нали? Позволете ми в края лично и от името на Общинския съвет да благодаря на кмета на общината и неговия екип, както и на кметовите и кметските наместници по селата, за грижите, съдействието и подкрепата, която оказват на ръководствата на Сдружението на пенсионери 2004 за удовлетворяване потребностите на пенсионерите. Благодаря на областен съвет на Сдружението на пенсионери 2004 Варна, в лицето на председателя Мустин Димитиво, за помощта и съдействието, които ми оказват. Общинският съвет на Сдружението Съюз на пенсионери 2004 и Общинската организация ще бъдат винаги в подкрепа на областния съвет и Централния съвет на Сдружението Съюз на пенсионери 2004. Пожелавам успех в бъдещата дейност на нашата организация. Благодаря ви за внимание. Съдържателния изчерпателен отчет. Но имам предложение, преди да започнем разискванията, да изслушаме още два материала. А това е отчета на председателя на Общинската контролна комисия и на председателя на комисията по проекта решенията. Имате ли нещо против това предложение? Да ще изслушаме тя и те това да ви изчерпаме. Съгласни се с предложението, може да го стоя. Против това предложение, въздържали се, няма. Давам думата на госпожа Михайлова, да прочете отчета. Скъпи делегати, доклад на Общинската контролна комисия за периода януари-декември 2015 година. Общинската контролна комисия при организация на Съюз на пенсионерите 2004 Вълчедол през отчетния период работи в състав Божанка Михайлова, Елена Тодорова, Димитричка Иванова. Съгласно устава на Съюз на пенсионерите 2004, комисията през отчетния период не отчете и не констатира нарушения. Няма постъпили жалби и взети решения. Материалното състояние на клубовете е добро и се стопанисва много добре. Комисията извърши проверка на финансово-счетоводните документи на касата при Общински съвет на Съюз на пенсионерите 2004 град Вълчедол с касиер Иванка Борисова.
за периода 2015 година и установи следното. Общинската организация на Съюз на пенсионерите 2004 наброява 936 члена. Касовата книга се води съгласно Закона за счетоводството. За получените приходи и разходи се използват приходни и разходни ордери. Събирането на членския внос става чрез ведомости и списъци, които са подписани приел, предал. Приходите и разходите са вярно отразени в касовата книга, в която няма поправки, няма зачерквания и изтривания. Отчисленията от 30% са правилно изчислени. Отчисленията от 40% за областния съвет на Съюз на пенсионерите 2004 Варна са внесени с квитанции приходно-касови ордери. За 2015 година от събрания членски внос 30% е останал в дружествата. 30% в областния съвет и 40% е отчетен за областния съвет и централния съвет. Финансовото състояние на общинската организация. Остатък от края на 2014 година 558 лева и 82 стотинки. Събран членски внос за 2015 година по един лев на член 936 лева. Събрана сума от дарители 64 лева. Други постъпления 1036 лева и 55 стотинки. Всичко приходи 2595 лева и 37 стотинки. Разходи. Отстъпка върху членският внос 30% за дружествата, или това са 280 лева и 80 стотинки. Отчетена сума 40% към областния съвет на СП 2004 374 лева и 40 стотинки. Други разходи за регламентирани дейности или командировка в град Варна, платено гориво за годишните събрания по селата, закуска дадена за конференцията и други, общо 334 лева и 60 лева. Канцеларски материали около 100 лева. Други разходи за допълнителна стопанска дейност 1223 лева и 50 стотинки. Или всичко разходи 2313 лева и 30 стотинки. Остатък за 2016 година 282 лева и 7 стотинки. Документацията по финансовото състояние на общинската организация се води изрядно от касиера Иванка Борисова Коева. Общинската контролна комисия изказва похвала за много добрата и прецизно свършена работа на касиера. Председател и членове Еленка Тодорова и Димитричка Иванова. Давам думата на председателя на комисията по проекторешения. Насоки за дейността на общинската организация на Съюз на пенсионерите 2004 град Вълчедол през период 2016-2018 година. Първо, организационно укрепване на Общинския съвет и дружествата по населени места за по-ефективна защита на интересите, правата, престижа и достоинството на пенсионерите. Второ, популяризиране
на целите и дейността на Съюз на пенсионери 2004 и привличане на нови членове. Трето, осъществяване на системни контакти с общинска администрация, местната, стопанските и обществени организации и читалищните ръководства. Четвърто, работа по издигане социалния статус на пенсионера и неговото социално икономическо интегриране в обществото. Пето, прилагане на системни грижи за самотните, болните и намиращи се в социални домове и под социален патронаж пенсионери. Шесто, задоволяване на културните и духовни потребности, осмислене и водене на пълноценен живот на възрастните хора. Продължаваме с разисквания по така прочетените материали. Имате думата за изказвания, мнения, предложения. Само да допълня това, което каза госпожа Иванова, да представя господин Проков, чрез председател на Общинския съвет, който се включва в нашата конференция. Имаше ангажимент. Мълчанието да е спецуван като знак на съгласие. Да. Всичко се одобрява. Предложение за кой състав на дейност на следващия период. Сега е времето да се чуя. Госпожа Марк Стеренгленова. Добре, аз искам да кажа, че докладът беше доста изчерпателен, отчета също изчерпателен и добър. Имаме едно предложение от тези предложения, които там са към общината. Предстои на самодейците тук в читалището представени. Известна част от тях са така с по-трудно предвижване да се запише кмета парапет на столбите. На тези столби има читалище. За ние един парапет да се плащат и въздуми, че не са достатъчни на това. Само да разрешат читалищата. А, то не е общинско? То е общинско. Не е общинско, ние сме да разрешат. Други предложения, други изказвания, други мнения. Имате думата. Само представете се, ако обичате, не ли до че могате. От кое дружество? От кое дружество? Или кое? От една година. Я не лачи подкрепа от Стрико съвета, от читалищата на самоиздръжка си. А пак няма толкова много. И второ, ако ще си претакти, може да получават по 4-то лева за това. А тук за музиканите, за балкори няма пари. Този въпрос на честното събрание на читалището би трябвало да бъде поставен за хонорара. Представителите на администрацията нямат касателство към читалището, че е отделно юридическо лице и се решава въпросите на жертвата. Това е да бъде ангажимент.
Причастна към живота на пенсионерите в нашето село. И мисля, че и така трябва да е, ние да по-младите да приемаме от опита, от знанията на по-възрастните, защото колелото се върти и утре и нас това начака. Искам да благодаря на всички, които помогнаха за нашия клуб да се развие, да просъществува и пак всичко се касае не до един, до двама души. Всичко. Заедно трябва да вършим нещата, които сме си, задачите, които сме си поставили и да си помагаме. Проблеми има. Виждам, че тук много неща се направиха за клуба. Това го споменахме в вестника съвсем наскоро. Но имаме нужда още от наистина от парапети, защото има няколко стълби, които пречат на хората да стигнат до клуба. Пътеката пред клуба също е много разбита. Споменахме за вътрешна туалетна. Знам, че няма магическа пръчка, но пак казвам, заедно можем да намерим компромисни решения и пак искам да благодаря на жените от клуба, на хората, които ни спонсорират и ни помагат, на всички, които съдействат по някакъв начин да се развива живота в село Метлично. Благодаря. Имате думата. Най-напред искам да представя. Врестак съм, се казвам Слави и съм член на клуб Здравец. На този клуб не съм около 20 години. Проблемът на клуба, значи вънка спира да не намалива да не спира. Покрива. Там се помещават и клуб, и младост. Тези хора всеки ден след вежбе, като завали, отиват по 3-4 кофе на 2 и хвърлят от помещението. Идваха комисия и едно друго там, взимава мерки уж да възстановят покрива на този клуб. 20 години са на вече, ще тази кофе. Никъде въздуше не се взема за този клуб. Тези стари хора, това е един втория дом. Там се правят веселби. Кажи го обръждени дни. Винаги на време е въздържа. Ако има някаква възможност, имете мерки тук, обърнете внимание за покрива в този клуб, защото хората са в безгирство лица. Господин Дойчев ще отговори на вашите въпроси.
препоръчам на представителя на публиката. Моля, да запазете тишина. На представителя на републиката делегация искам да отговоря. Значи, нашата цел, нашите интереси на движението, ние сме ги постигнали при вас. Вие имате осигуреното помещение. Оборудване имате. Сега това, което говорите, това е съвсем друга тема. Значи ние трябва да благодарим на ръководството, че е осигурило там клубна база, оборудване и дава възможност да функционирате нормално. Другия въпрос е господина Славя, делегатът. Аз обявих, че покрива на клуба е планиран от бюджета в администрация 2017 година. То не може днес казвате да стане цялата работа. Трябва да се планира средства с. Значи рано или късно, някакъв 2017. Моля, други изказвания. Други проблеми, които стоят пред вас, биха могли да получат разрешение. Неща, които няма да дават. Моля, имате ли? Иван Милчев, Бояна. Споделени аз за вашия пенсионерски клуб. С 3 години съм председател. Селото е малко, пенсионерите също. Но искам така да изтъкна, че не се отказвам да членуват в пенсионерския клуб. Почти се задържа 3 години над 40 члена. Чистения състав. Намесихме се чрез една записка, доста разискване, искам да отговоря тук на изпълнителното бюро на Съюз пенсионери 2004, Кълчо, лично на господин Бройчев. Задвижихме миналата година кметството, нашия кмет на село и се направи ремонт на клуба. Има още за да изпоширяваме някои неща, да не изпоширяваме подробности, но смятаме тази година да приключим с него. Хората ни са доста трудно подвижни и на мероприятия не могат да се отзовават редовно, но последно време заедно с читалищното ръководство имаме така инициатива, посещаваме възрастни хора над 90 години, които са навършени в селото с малко подаръци от този членски нос, който остава от нас. Съвсем елементарни, те остават проводни, също и вниманието, което им обръщаме. Друго, което искам да споделя, клуба на пенсионера наистина се посещава по-рядко, но взимахме решение да бъде и за по-млади хора. Ние вече имаме 6 човека. Надежи да се казва да членуват, платен членски внос, да се положи и нощно време, се ползват повече хора. Сутрин го ползват учениците, докато изчакат автобуса. Все пак е общинска собственост, не може да се ограничиме само на пенсионерни пари. Тъй като партиите, някак си, да не говорим за партии, не сме на партийно събрание, но като че ли заглъхвала работа. Само по време на избори се активизират. Остават клубовите, които имаме по селата, да привличат хората, без да им насаждаме някакви идеи или да ги настройваме. Искам да благодаря на Общинския съвет, съдействаха за екскурзия, заедно с дружеството генерал село Обяхна Шумен, Мадара, Риска. Хората останаха доста доволни. Видяха, това е, дето се казва, последен спомен за хората. Хубаво, желателно е и за напред съвета да отпуска такива превозни средства с по-малко заплащане. Друго, мисля, че в проекто предложенията, решенията се залегнат и от събранието въпроси повдигнати и той се изпълни, ще бъде добре. Хубаво е, като препоръка, че е миналото година, да го поставили,
да имате известен заседание на изпълнително бюро, чрез тях да се организира съседни села, просто като мероприятие, председателите на пенсионерските дружества, съставите, активистите да се събираме и да видят като и обмяна на опит и опознаване, да има малко така оживление. Ще бъде добре. Пожелавам новоизбраните ръководства също така да следват линията, която беше до сега и да бъдат активни пред общинския съвет. Благодаря за изказването. Други. Имам предложение социалният патронаж да бъде отделен за червените към училището. Защото много е далеч, през зимните месеци на 10 дена получавахме по 2 лева. За 3 март, 4, 5 и 6 събота и неделя, само 2 лева за 10 дена. Ако има начин, и гърлята, смятам, че въобще не е достатъчно. Носят гърлята за един път да я реш. Супичка, един черпак, някаква гаша, скажа са мачичка, и нещо купено от сладкарницата, не е направено. И веднъж да я реш. Това съвсем не е достатъчно. Не знам, за мен не е достатъчно, за другите хора ли. За вечерта нямаш какво да я реш. Другия се трябва да речем, че остави съпичката, но храната не е достатъчна. И ние така кажем. Също е много ясен. Моля, да наведете желаете да се изслушвам. Не знам колко дава съвета. От 2/3 от миналата година от събранието чух, че 2/3 дава съвета, а 1/3 се плаща в хората. Те 62 лева, които ги плащат, не отговарят на храната, която получават. Считам, че е много малко. Затова предлагам, че вече има стол към училището. Яли сме от храната от стола, правили сме там. Така, после съм много добре. И ако сега се остили, ще се включат много повече хора. Ще се хранят. А сега малко хора се хранят от червенци и не са доволни хора. И после друго. Колкият пластмасови купички, това е жива отрова. Наливат горещо шуба вътре, тя се смачва купичката и докато долу се изпличва и се плътя в копата, каквото остане, това ще е реша. Той не ми харесва. По-добре малко повече труд да измиват садовите купичките с окърдашчетата и е по-добре и за здравето на хората. Ако има начин да се отдели към червенци отделно, много хора ще се запишат в нашия работа. Добре предложение към съвета. Ако има някакви други такива болезни въпроси, преди да дадем думата на представителите на общинската администрация, има ли някакви други въпроси? Някакво? Аз набрах доста стаж с много кметови работи. 11-та. Няма такова нещо. И се обръщам тук към председателя на съвета и към заместник кмета. Нека всичко възможно да направят. Тези хора ние сме ги избирали. Нека да дойдат при нас, да си кажем болките. Всеки един от тях му повишиха участието в съвета, като съвет. Дадаха му по-висока заплата за участие. И той си изкарва много, много, много. На кого? На гърба? На нашия гръб, защото ние сме го избрали. Към социално дело. Имах възможността да отида, когато се разпределяха помощите от Червен кръст. Стана 20 години вече, все един и същи човек разпределя тези помощи. И знаете ли какво ми казаха? Поисках да ми дадат списъка да видя на кои хора. Отидах в социално дело, ги помолих, дайте списък.
списък, да видим в клуба, ние се познаваме. Всеки един знае дали ти можеш да вземеш или аз мога да взема. Такъв списък ми беше отказан. Защо? Защото били и егенето. Нас не ни трябва егенето. И аз не можах да вляза да видя на кого дават тези помощи. Това е наистина много има да дава и държавата и съвета отпущат, но контрола е слаб. Това мога да кажа. Друго нищо. Колкото знам, за помощи получават от Червен кръст тези, които са на подпомагане енергийно. Искам да ви поздравя с конференцията, да ви пожелая много здраве и да бъдете така се отдайни в мероприятията на общината. Относно помощите, които даде госпожа Дянкова, значи всички хора, които са получили енергийна помощ, те получават съответно помощи от Червения кръст. Това е абсолютно. Сега по същия начин ще се обърна към всички. Значи имаме допълнително подаден списък от 200 човека, по-точно от 200, да, които са под социалният минимум или получават под 300 лева пенсия и не са получили отопление, могат да дойдат при нас или съответно председателите да ни дадат списъци да им помогнат с отопление от Червения кръст. И за това призовавам след това, който от председателите да дойдат при мен и да ми дадат списъци за допълнително. Да, който не е получил, да ми дадем допълнително от Червения. Да, Преди години се провеждаха профилактични прегледи по телата на пенсионерите. От едно известно време прекратиха тези профилактични прегледи. Ако може общинското ръководство да съдейства това отношение във връзката с лекари. Макар че всички бяхме с кръвно налягане 120 на 80, но все пак това е един кураж, когато дойдат лекарите на сил да ни погледнат колко сме добре. Иначе искам да кажа, че докладите бяха изчерпателни, точни и явни. Общинското ръководство е направило много, но и село Щипско също клуба работеше непрекъснато и проведе много мероприятия и за бъдеще ще продължим така да работим. Казвам се добър доктор от генерал Кселово. Стана такъв въпрос за ремонта на клубове. Ние също се нуждаем от ремонт. Не е много голям ремонт, обаче също тече в помещението, когато завали. Иначе клуба е хубав. Приятел, да влезеш, да празнуваш, да се веселиш. Обаче трябва и нещо да се отстрани. Също е много лошо състояние балата. Господин кмета, той беше на посещение при нас, говорихме. Миналата година обещание, искаше може би нещо по-хубаво, ламината сложи. Но така съм, значи една две години няма нищо. Поне едно балатъм, че хубаво да бъде, да се даде, пак е нормално. Господин Дуршев каза, имахме нужда от столови, тази заедно и кмета му уведоми, че дошле там 10 стола, това е добре, още ми сме ги разпечатали, но ще ги ползвам. Това е за сега. Благодаря. Уважаеми делегати, аз мисля, че конференцията ефективно протича, пък и има полза от тази работа. Ето нас сега научим нещо много от дирекция социално подпомагане. Аз предлагам всички председатели на комисията. Значи председател на комисията по социалното осигуряване, госпожа Дянкова.
нека така на координация да се създаде и с дирекция социално подпомагане, да имаме по-тесни контакти. Мисля, че това е полза за нас. Другия въпрос, на който искам да кажа, да отговоря на Тодор Куптуров, значи с което този въпрос сме го говорили, той е казал пред вас, значи теча, който има Карекумина, същия теч го има и в Гояна. Сега, като се запорите времето, обещах мета да се отремонтират тия работи. Да. И ще имате ламиниран паркет, бъде се попърна. Ламината на паркет. Ламиниран паркет. Смятам, че е символ на лек. Че да бъдат при шпата. Има ли други изгадите? Няма ли една? Давам думата на господин Трон, да отговори също на някои от остатъчните проблеми. Моля, запазете тишина, ако обичате, да се изслушваме, уважаваме изказващите. Уважаеми пенсионери, уважаеми родители, така това въпрос на към вас, защото това е едно. Наистина, ще почна от госпожа Дянкова, да започна от последния въпрос. Може би има право, но правилата на общинския съвет имаме взети решения. Всеки месец сме в по едно населено място, съветници от всички политически партии, присъстваме там. И винаги на тези мероприятия ни уведомяваме кмета и кмета уведомява населението. Така че, ако искате, ще ви дойме и приватна власт. Не е проблем. Аз мисля, че от наша страна и ви лично към мен се обръщам. Не сте имали никакви проблеми от вашите искания, всичко, което сте пожелали, е изпълнено. И за транспорт, и за други неща. Така че, аз съм готов да приема всякакви упреци, които ще бъдат към общинския съвет и към ръководството на общината. За село, той господин Дойчев отговори, там има взето решение. За комина знаем и мисля, че и ламинат ще се подмене. Също да, аз съм запитал също и за червените за свобода. Мисля, че са необходими малко повече средства. Предложението на пенсионерите, което беше като присъствахме на срещи, до година в капиталовите разходи ще бъде заложено. За Бестах също са заложени средства, той господин Дойчев отговори. За храната в Патронажа. Той мисля, че господин Ибрямов е ресторан там, но храната ще проверя, аз така че ходих на скоро пак да проверявам, имаше оплакване от други хора, но вие искате да мини храненето в Червенци, в както беше по-рано. На времето аз знам, че преди, ние съм съветник трети мандат, преди във първия мандат там се съкратиха бройките, понеже беше наложено заради то всичко е заради пари. Но трябва да, като предложение, трябва да го изборим с ръководството на училището и на детската. Понеже те са хората, които обслужват кухнята и средствата, които са които се отпускат от общината, разбира се. Но трябва да се говори с директорите на училището и на детската. За друго, значи има и друг момент, че там, като се приготви храната с храната, трябва някой да я разнася. По-близо, кое е тело? По-близо, ама къде да функционираме колата? Кажете. Кажете как да стане. Аз нямам нищо на път. Мисля, че ще спрашивате, да, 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 да,
се получило. Казвам ви, кажете как да направим, че ще ги привъдят там, но този храм трябва да се разнесява в селото, нали? Кой трябва да го направим? Да. Насякъде са оптимизирани бройките, всичко е с цел за средства, знам, че е така, което го казвате. Аз нямам нищо напротив, ще го направим, ама кажете, след като я приготвят храна, така ще я разнесем. Да, то ако и бюджета на общината като ласти да го разтягам, аз съм съгласен как си кажете ви, тъй да го направим. Нямам нищо на това. Ще го коментирам и тъжето, ще се провери. За тъжета, покрива, говорихме. Тук за парапетите, за парапетите също. Ще говорим тук с ръководството, да ви те да имат нещо напротив. Читалището, толкова средства ще намерят по общината да се разположат два парапета, за да може наистина да е удобно за възрастни хора да, се, да е достъпно там. Но такива са възможности на общината, мисля, че и за година, пак където има предложение, в края на годината, от председателите на клубовете, с господин Дойчев, ние никога сме отказали коментар по много въпроси. Те постоянно идват при нас, мисля, че имат така ми една добра комуникация, не сме отказвали да отнесим. Но в момента вече е средата на годината и разместване в бюджета няма как да се направи, защото всичко е планирано. От капиталовите разходи. По-тихо е. По отношение на това, което каза бати Мишо долу за издръжка на музикантите. Един лайк. Този месец ще приемаме отчета на всички читачи. За първи път през годините никога не сме искали, но този път общинските съветници искат верности за заплатите хората, които получават възнаграждение в читачи. Какви да бъдат? Некакви да бъдат, искаме верности какво получават хората, които работят в читачи. Да бъде достояние за всички. И там вече наистина ще се гледат много неща. Аз съм член на читалището в Вълчо и преди 20-на дена, тук присъствахме с кмета. Разходната част се дава, упоменава се там сумата, която се заплати. И аз ви попитах, кажете, нали, колко човека получават тия заплати. Сега при отчета на читалищата ще се види всичко, колко човека има, колко средства отделят за корпетитори. И за точника, за хореограф. Те казаха, че отделят средства за хореограф от тази година, а за музикантите не знам нищо. Сега предстои да гледаме отчета, ще разберем и ще коментираме дали имам възможност да се отделят такива средства. Това е като цяло, ако имате някакви въпроси към мен, готов съм да отговарям, където са ми възможности. Благодарим на господин Тронко. Смятам, че достатъчно проблеми бяха поставени и изказвания. Да предоставим думата на гостите, на господин Димодимов, председател на областния съвет на Съюза на пенсионерите в 2006. Не искате от по-високо или от тук? Дами и господа, честито ви празник. Днеска за пенсионерите е празник, тъй като знаете, че всяка година правиме отчети, но на 3 години правиме отчетно-изборни конференции. Избираме нови ръководства, правиме нови насоки и в продължение на 3 години се стремим да ги постигаме.
Проблемите на пенсионерите са много. Те идват по различни причини. Първо годините ни се трупат и болешките ни затискат. И другото, което е, знаете, че в този преход вече повече от 25 години, четвърт век, нещата се мъчим по някакъв начин да ги оправим и все не можем, до нас все по-трудно достигат. На организацията Съюз на пенсионерите 2004, най-мощната пенсионерска организация, е тази да можем, колкото е възможно, според силите си, да защитаваме интересите на възрастните. Не само на нашите членове, на всички възрастни. Трудно успяваме, но поне напомняме, че все още нас не има и макар и трудно да има чуваемост по върховете, аз днес съм изключително радостен, че при вас гости има от общината, има кметове тук, представители от селата, които са ви уважили и искат на място да чуят вашите нужди и искания и каквото могат да направят. Затова те от друга страна трябва да си правят сметка, че това, което днеска създадат за вас, за нас, това ще остане и за тях, и за той, докато са още във властта, докато имат възможност, нека да правят всичко възможно да си подготвят тяхното пенсиониране, за да се чувстват добре. Да. Аз очаквах, че ще има и въпроси повече към нас, от областното ръководство. Но за сега няма такива. Смятам, че всички въпроси са ясни. Преди учебно изборната кампания в областния съвет на заседание дадахме насоките как да бъдат проведени учебно изборните конференции. С голямо задоволство трябва да кажа, че тук вашето ръководство се е справило много добре, с това, както ние сме искали да се случи, ето то е факт. В Съюзската организация на Съюза на пенсионерите е една от най-силните в областта. От 12 общини в областта нямаме структури само в Ветрино. Те там са независими. Да. Опитахме се няколко пъти да ги привлечем. По едно време беше почти готово да стане, но след това се отказаха. Това си е за тяхна сметка. Както са решили, така Съюзът е доброволен. Който желая участва, който иска, се го правя по някакъв друг начин. Но смисълът на Съюза е този. Той облегчава от една страна, че всички ваши искания могат да бъдат систематизирани, могат да бъдат обединени и когато се представят пред местната власт, те да бъдат вече готови да може да се взема решение от тях. Значи, от една страна Съюзът е необходим за възрастните власт. От друга страна, той е необходим за местната власт. Защото
много по-лесно е да се контактува с една организация, както е тук при вас, а друго е да се контактува с всички клубове по-отделно или пък с всеки пенсионер или възрастен човек да се контактува по-отделно. Затова ми се струва, че организацията трябва да продължи в интерес на възрастните хора и в интерес на местната власт. Иначе докладите бяха хубави. Вие си знаете най-добре какво е проведено. По всяка вероятност не е отразено всичко, което сте правили. Но това, което е направено, е добре и аз смятам, че трябва да се уважите ръководството и ако трябва, преизбирайте, ако някого не харесвате, сменяйте, днеска е момента. Днеска е момента да си подберете хора, които да ви ръководят. А пък това, колко ние можем от областното ръководство да помагаме, ние на нашите събирания се опитваме да принесем това, което се решава на централно ниво, в Централния съвет, на областни заседания, да го свеждаме до знанието на всички председатели на общинските съвети и те по този начин да стигат до вас, до клубовете, до всички, които се интересуват по дадени въпроси. Аз смятам, че тези връзки са стабилни, ние правиме всичко възможно това да се случва. И много е хубаво човек да присъства на една такава конференция, където всичко е наред и е приятно. Пожелавам ви в следващия период 3 годишен да сте живи и здрави и все така да бъдете активни. Благодаря ви. Предлагам да прекратим изказването. Да. Искам да благодаря на всички касиери и не само на касиери, на целите дружествени бюра. И да благодаря и да кажа, че членският внос е събран. Имаме 912 члена за 2016 година с тенденция, че още едно трудно може да се състави и да стигнем на логичния брой. Е събран изцяло и сега ще обещем и за 2016. Да. Благодаря за всички, които сте внимали към Още веднъж предлагам изказванията да бъдат прекратени. Съгласни ли с това предложение, моля да гласувате. Продължаваме по-нататък работата. Давам думата на господин Дойчев за един приятен ритуал. Уважаеми делегати, с изпълнителното бюро има едно предложение. И то се основава на следното. Господин Слави Илиев, всички го познавате, може да се каже, че той е положил основите на всичките дружества, да се надейства за изграждането на клубните бази и така и така и така. И структурата и клубните бази за изграждане. Изпълнителното бюро има предложение господин Слави Илиев, той от същия момента по болест, ви казах, да го направим по-четен член на Сдружение Съюз на пенсионерите 2004. Съгласно правилника, който е пред заседание изпълнителното бюро,
значи се удостояват за почетни членове деца с изключителен принос за изграждане, развитие и издигане авторитета на общинската организация. На удостоверение се, връчва удостоверение и съответно и малка награда, материална награда. Правата на почетния член са следните. Да бъде приеман от председателя на Общинския съвет на Съюза на пенсионерите 2004, заместниците му и членовете на изпълнителното бюро. Да изисква и да получава информация за дейността на общинската организация, да бъде в състава на официалните гости при мероприятия, организирани на общинско ниво и да бъде поздравяван от председателя на Общинския съвет. Това са правата на почетния член. Повтарям, предложението на изпълнителното бюро, господин Слави Илиев, кога направим почетния член. Имате ли нещо против? Който е съгласен, моля да гласува. Така, значи, моля госпожа Георгина Стоянова, тъй като отсъства Слави Илиев, Георгина Стоянова да дойде и да поеме удостоверението, с което Слави Илиев, ние го правим почетния член. И значи, удостоверение на Слави Илиев от урок вере на това, че същите избран за почетния член на Общинската организация Съюз на пенсионерите 2004 за неговия изключителен принос в изграждането и утвърждаването престижа и авторитета на организацията. И едно малко подаръче, значи има постерче, да си прави сам и си да се спомна, спомня за нас. За нашата организация. Поздравяме цялото ръководство на Съюза на пенсионерите 2004. Сега да кажа от името на господин Слави Илиев, защото той нали е възпрепятстван, не може да присъства. Да благодарим от неговото име на всички вас и на ръководството. Мисля, че ще има достойни последователи. Продължаваме работа. Давам думата на председателката на мандатната комисия да обяви присъствието на делегатите на днешната конференция. От 102 делегати присъстват 81. Отсъстват 21 по уважителни причини. Съгласно устава, конференцията е легитимна и може да взема решение. По проекто решенията имаше ли някакви допълнения към насоките и проекто решенията? Господин Иван Минчев предложи за известни на заседание. Мисля, че може да намери място в първия раздел на насоките. С допълнение. Тогава, който е съгласен с прочетените преди това насоки, направено за допълнение, моля да гласува. Има ли против тези насоки някои или въздържал се? Няма такива, всички приемани, ще работим за тяхното реализиране. След следващата точка, това е предоставям думата на председателя на комисията по предложение на членове на Общинския съвет. И както изброихме делегатска конференция, предложение за делегати на Общинския съвет. Предлагам броя на членовете на Общинския съвет на Съюза на пенсионерите 2004 да бъде 25 души. Имате ли нещо по броя, други предложения или мнения по броя на членовете? Ако няма, който е съгласен да гласува.
Така, против този брой и въздържали се няма. Благодарим за присъствието и за изказванията. Така, предлагам за членове на Общинския съвет да бъдат всички председатели на дружествата, а те са 20 души. Дойчо Димиров Дойчев, Божанка Денчева Иванова, Гергина Стоянова Стоянова, Иванка Борисова Коева, Божанка Михайлова Бикарджиева. Някакви други предложения имате ли относно състава на Общинския съвет? Предлагам гласуването да бъде явно и анблок. Имате ли нещо против? Не. Против явното гласуване. Който е съгласен да бъде гласуването явно и анблок, може да гласува. Така, предлагам броя на Общинската контролна комисия да се състои от 3 души. Така, по броя на комисията. Няма други предложения за брой. Съгласните да бъдат 3 човека, члена, може да гласуват. Предлагам Общинската контролна комисия да бъде в състав председател Мара Бълчева Костадинова, членове Елена Николова Тодорова и Димитричка Георгиева Иванова. Така, помниш този състав. Да ги видите. Председател Мара и членове Елена и Димитричка. Предлагам да подложим на гласуване първо членовете на област на Общинския съвет на пенсионерите. Прочетен ли е състава? Още веднъж като ще повторя 20-тимата председатели на дружества плюс Дойчо Димиров Дойчев, Божанка Денчева Иванова, Гергина Стоянова Стоянова, Иванка Борисова Коева и Божанка Михайлова Бакарджиева. Това са членовете на Общинския съвет. Съгласен се с така предложения състав на нашето общинско ръководство, моля да гласувате. Ще гласуваме чрез това Общинската комисия за против това предложение, така както видях всички гласуваха за, но все пак против предложение. Въздържали се. Няма. Видяхте членовите на контролната комисия. Съгласни се с този състав, моля да гласувате. Против този състав. Въздържали се. Няма. Така, предлагам за делегати на областната конференция да бъдат избрани членовете на изпълнителното бюро и членовете на Общинската контролна комисия за областната конференция, която ще бъде добре. Вече сме приели явното гласуване и гласуване анблок. Имате ли други предложения относно делегатите за областната конференция? Съгласни с този състав на делегати за областната конференция, моля да гласувате. Против, въздържали се, няма. Така, предлагам за членове на областния съвет на Съюза на пенсионерите 2004 град Варна да бъдат председателя и заместник председателя на Общинския съвет на Съюза на пенсионерите 2004 Вълчедол. Председателя и заместник председателя да бъдат членове на областния съвет. Имате ли някакви други предложения? Съгласните, моля да гласуваме.
това предложение? Въздържали се? Няма. С това официалната част на работата на нашата конференция се изчерпва. Ново избрание по общински съвет, моля да остане за конструиране по-нататък на комисиите, а при изхода всеки срещу делегатска карта и купонче ще получи малко чест. С това закривам.